Така, продължаваме с имам повече пари в биткоин, отколкото някога съм имал в долари. Не е много, но съм на 15 и винаги съм си харчил парите веднага, като ги взема. Значи това е историята на едно 15 годишно момче или момиче. Чувствам се доста добре. От днес общо си удвоих парите, които бях сложил в биткоин. Значи на 30 000 долара, той е купил значи на 16-17 000 долара биткоин. Общо взето, сложих всички си пари за рождения ден и после продължих да долар cost average да купувам бавно и славно всеки ден с парите, които ми дават, нали, джобните, както е израз на български. Това е, нали, един пост от вашият доброжелателен съсед на 15 години, който е обсест, нали, смисъл такова обзет от биткоин, нали, успех на всички, които държат. Майка ми всъщност не знае, само секунда, майка ми всъщност попита сестра ми, ако биткоин е бил нелегален, когато нали, той е казал за биткоин първоначално, примерно преди 5 години, като цената е била 200 долара, неката е била 30 000 долара. И това, нали, го пише друг 19 годишен ходвар. И аз, нали, каза, не казвай на майка си за биткоина и за това колко имаш, защото тя веднага ще почне да казва продавай и така нататък. И, нали, автора казва, на 15 годишно момче казва, тя си мисли, че съм си изхарчил парите за видеоигри. И то се казва, нали, продай майка си за биткоин. This is the way, изразът от Mandalorian. Напишете в чата, ако някой от вас се е гледал The Mandalorian TV show, This is the way. О боже, защо като Google на This is the way? И за това нещо, какво е това нещо? This is the way, Mandalorian трябваше да ми излезе, явно не е бил достатъчно популярно, за да е главното нещо, което излиза, когато напишем This is the way, но да, то с Mandalorian той казва така. Да, продължаваме напред. Legend keep at it. Съвсем сериозно, да, реално деца, които в момента започват да купуват биткоин, купуват всеки ден и така нататък. Докато станат на 30 години, има шанс вече да са милионери. Ако продължат нали, долар cost average, да слагат спестяванията си в биткоин и на 30 години да могат да се пенсионират благодарение на това, че на ранни години са научили за биткоин и благодарение на това, че на ранни години са започнали да инвестират. Ако продължим тази траектория на цената на биткоин, която вече 10 години продължава. Добре дошъл в това да проверяваш цената на биткоин всеки 5 минути. Радвам се да видя хората от по-ранните поколения да започват да се интересуват и възползват от биткоин. Буквално не можеш да убедиш и да обясниш на бумерите, на по-възрастните хора. Няма да мине много време, докато младото поколение никога не е живяло без биткоин да е част от техният живот. Както днес с телефоните знаем, коментирали сме много пъти. Аз мобилен телефон получих, от родителите му купиха, като бях на 16 години. Тогава беше първия. И беше не с операционна система, някакъв там, нали, не с смартфон с такава тип Android операционна система, и с някаква, как да кажа, просто някакъв софтуер там с някакви апликации, дето не може да сваляш някакви други, с което дошло от такова. На 20 години бях някъде, като си купих първия андроидски телефон. А днес децата са израснали с тия смартфони, с тия тъчскрин, с тия таблети, не могат да си представят друг свят. Ще продължим с това, че в щатите има протести и как в столицата какво се случва, но нека да мина през чата, защото виждам, че сте писали. Така,